Здравейте, аз съм Ива Балканска, втори курс медийна педагогика и художествена комуникация. Какво те провокира да запишеш курс политика и финанси, Ива? Това, че първо в училище, поне когато не бяхме в гимназия, сега разбрах, че вече има такъв предмет, но когато аз бях, нямаше такова нещо, никой не ти обяснява дори как да си направиш данъчната декларация годишната. Какво е най-ценното и най-полезното за теб от тази дисциплина заедно с доцент Бобен последните месеци? Реално разбрах какво е акция, което толкова години филми, примерно Вълкът от Уол Стрийт, нещо, никога не знае. В смисъл, никой от нас не знаеше какво е акция, как работи депозит, как работи облигацията, въобще и цялото нещо с спестяването, как да си правиш месечния бюджет. Никой не ти го обяснява това. И затова смятам, че за нас беше много полезно. А ти вече правиш ли си месечен бюджет? Какво е по-различно сега в поведението ти по отношение на личните финанси? Почнахме вкъщи, аз понеже живея с приятеля си, почнахме колективно да си правим бюджета, тъй като вече двамата имаме на някакви стабилни доходи, които знаем този месец толкова и толкова влизат, толкова и толкова излизат, нали, разходи, желания и така. Какви са сега твоите финансови цели? За какво спестяваш? За какво спестявам? За какво спестявам? За море в момента спестявам. Добре. Той, например, спестява за лаптоп и кола. Благодаря. Пожелавам ти още по-големи успехи в личните ти финанси и още по-успешни и хубави инвестиции вече на база и на придобитите знания. Много благодаря.